Ако имах само 5 минутки на ден за мобилност, никакви уреди и дори постелка, какво щях да правя? Със сигурност щях да почна отдолу нагоре, работа върху баланса, стъпало глезен, другия крак вдигаш прав ъгъл, тук ще завъртя глезена няколко пъти, ще разгъна от коляното, да стегнеш бедрото, като мислиш да не пускаш крака надолу, ще отворя в страни, ще задържа в страни, повдигам под бедрицата, имаме вътрешна ротация в таза. Всичко това трябва да се го повторите на другата страна, аз няма да го правя. Няколко повторения навсякъде е добре. Пускаме крака, кръстосваш, дигаш ръцете, продължаваме с гръбнака, избутваш ръцете нагоре, изтегляш на едната страна и на другата страна. После сгъваме гръбнака, пускаме додолу прешлен по прешлен, изправяме се, освобождаваме позицията, малко рамена, вътрешна и външна ротация, прави китки, сгънати лакти, завърташ и отваряш в страни, обръщаш дланите нагоре, обръщаш надолу, хубави завъртания, тук идва от рамото, малко завъртания на врата, надясно и наляво. И това е. 5 минутки свършиха.